Днес екипът на Code Health е на гости на Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Наши любезни домакини са доктор Антония Първанова и доктор Иво Костов. За това, че сме заедно тази вечер, за да открием нашия център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Това е една мечта от много-много години, която през последната година екип от хора, от приятели, семейство, дори и от хора, които станахме приятели при осъществяването ѝ и в хода на осъществяването ѝ, успяхме да я подготвим в този вид, в който я виждате днес.